собствената си къща, аз съм си кмет. От си искам това ще прави кмет, лек такова. Ясно ли, Ана? Много бързо се съгласяваш. Пачо, оставиха Иванчето на мир. И ти ми забраняваш, а? Добре, бе, забранявайте, бе, забранявайте, бе. Всеки я забранява, бе, какво си иска забранява? Моля те, бе, Панчо. Слушай, само ако не намеря ризата. Само ако не Панчо, намеря бе. ризата. Панчо, моля те, Панчо. Късно е! Всичко ще призная. Само остави винетка на мир. Ще признаеш ли? Ма, няма да закачаш винетка, обещаваш ли? Без пазарлъци казвай. Ами аз... Верно е това. Дето си го мислиш. Кое е верно? Това. Всичко. Дето си го мислиш. Какво си мисля аз, бе? Абе, какво си мисля? Кажи, какво си мисля, бе? А? Лъжиш. Лъжа! Лъжиш. Лъжа! Що лъжиш? Защото ти ме караш да лъжа. Не дай, Панчо. Не дай, моля ти. Не дай. Тия курвински номера на мене не. Пачка! Намерихме я! Намерихме да се не види и ризата. Къде, бе? Как къде, бе? Как къде, бе? Стомаха на венетка. Твоята риска. Намерихме я, бачка. Пачо! Моля ти се, бе! Абе ти лут ли си? Защо не се радваш, Ачка? Ти наистина ли, бе? Ми да. Какво от това? Една биволица почне да яде ризи, ризи и главата. Топлички са. Къде? Как можа, бе? За кое? Как можа? За това ли? Биволици се купуват. Друго не се купува. Защото после веднъж да дъвче ризи, какъв курбан ще направим? Има да го помниш. Значи какво излиза? Че ти през цялото време си съмнявал, така ли? Какво ти съмнява, бе, братче? Бях сигурен, бе. Какво? Луд човек. Сапа луд. Добре, не. И аз се постави на моето място. Заварваш ме и тайна с жена си. Какво си помислиш? Ами нищо. Най-много ще да се посмеем. И ти ли ще се смееш? Разбира се. Браво, бе. Извиняй, че те питам. Ти как си като мъж? А ти как си? Защо заклаби улицата тогава? Ах, извинете. Какво искате? Венета. Много моля да ме извините. Честно дума, не предполагах, че този идиот може да посега. Не го наричайте идиот. Мъж ми е.